Стори си с колата? Пратих Паци и Тони. Паци и Тони. Нямай грижа. Давай, давай. Ей, сега стана страшно. Ще намеря колата, само ми дай малко време. 24 часа. Искам да се разберем за това. За кое? У вас. Заболяваме. Извинявай. Заболяваме, че се опита да избягаш. Свето сиво ЦРВ. 2008 от паркинга на Ихтиман. Трябва да намериш информация за една кола. Знам къде е колата. Кука, след завоя аз ги затварям отпред, а ти ги блокираш отзад, ясно? Копеле, не е истина. Ако това не стане, си заминаваме и двамата. Спокойно, измислил съм го. Мисля, че можеш да се развиваш при нас. Това е супер. Постав това другова, бе. Дежурният на участък е направил описание на крадеца. Началникът каза вие да поемете случая и да обявите лицето за национално издирване. Току-що направиха фоторобот. Знаеш ли, кое е хубавото на тая красавица? Не ти иска пари, предполагам. Не, не. Че носи пари. Виж, 2 квадратни сантиметра, а побира 20 000 евро. Нито инфлацията е лови, нито може да я снимаш с хеликоптер. Ще аз монетите лесно мога да ги скрия, ама с хората е по-трудно. Кой ще крия? Едно пиленце ми каза, че след изпълненията в Драгоман, ченгетата имат описанието на Мартин. Всеки момент ще го пуснат за национално издирване. Ако искаш, ще го учим на вилата. Нещо много почнахме да задълбаваме с това, Мартин. Ако нещо се случи, искам да действаш, знаеш, без сантименти. Нали ти каза, че бил перспективен? В момента си поправям грешката. Той е проблем. А като те хванат за топките... Знам. Режеш топките. Попов? Да. Ще ме зарадваш ли с нещо? С това, което имам едва ли. Всички са откачили заради тая кражба в Драгоман. Кажи ми, какви кретени работят там, да им влезне през централния вход? Тъпа история. Не тъпа, дебилна! Станахме за смех. Главният секретар ми сцепи телефона от сутринта. Иска да го открием до 24 часа. Ми да не сме факири. Поне имаме ли вече описанието на крадеца? Не, още се прави. Още се прави? Вие маслен портрет ли рисувате, бе, Попов? Он е от Драгоман, даде показания преди 3 часа. Изчистат се някои детайли. До 1 час е готов. Не! След 10 минути да е горе на бюрото ви. И веднага го пускате за национално издирване. Сега лично ще контролирам нещата. Както кажеш, началник. И като го хванем, искам да се запозная с него. Много ми е любопитно. Така се почва, колега. Първо ще ми седнеш на стола, после ще ми вземеш отдела.
А, защото моя ми е малко. Славов до сега ми къщя. А, за кого се бори сега? За фоторобота на крадеца от Драгоман. Избирал го спешно. Еми, тук има някакви детайли, още трябва да се изчисти. Ако има очи, остай нос, му го вкачвам. Пристигна, току-що. Кое бе? Това, на ония, от Драгоман. Сега ще трябва да проверяме в този студ всичко наред. Стоев от път на полиция. Добър ден. Документите, ако обичате. Добър ден. Проблем ли има, началник? Провери го. Закъсняваш, Мекер. Е, ти подраняваш. Как го направи това с фоторобота? Много питаш, бе. Ти не си Чинге? Вече и аз не знам какво съм. За малко да ме хванат. Нали знаеш, гориш ли ти, гори и аз. Я кажи сега, какви бяха тия малумни изпълнения? Нищо, май си решил да приключваш, а? Нямах избор. Да влезеш в районното. Признай, че сам се предложи. Друг щеше ли го направи? А, ти май се и хвалиш. Нещо, че ние горе полудяха. Сега искат показна акция. Тъма ни колегите малко да поработят. Остави ги тях. На мене ми трябва нещо, за което да се хвана. Какво? Подробности около следващия удар на Джаро. Кога, къде, с кого? Да беше внедрил светски хроникюр. Ми ти си добро, момче. Ще свършиш работа. Да, ще свърша мъртъв. Само стой на сянка. И си отваря очите на четири. Гледаш? 118-метрова яхта с площадка за хеликоптер. Какво има? Имам покана за Чикаго. Чикаго? Мюзикъла. Утре премиерата му. За първи път го поставят у нас. Искаш ли да отидем? Българското Чикаго смятам да го пропусна. А това означава ли, че мога да отида сама? Естествено, миличка. А, само, че ти си много заед. Напротив, свободна съм. Не, забрави ли? Искаше да ми подреждаш библиотеката. Даже не ми беше хрумвал. Ми ето, давам ти идея. Ще се видим до вечер.
Тежък разговор. Не те интересува. Всъщност, колко пъти си бягала и сте прибирали прибита? Виж, не ми се говори с тебе сега. Сигурно добре плаща. Проститутка ли ме наричаш? Не, само си мисля. Сигурно им е трудно на другите момичета. Университет, интервюта за работа, градски транспорт. Ти, бе, къв си ти? Нали си мислиш, че си по-различен от останалите капути на джаб? Знаеш ли, и ти се продаваш за пари. Само, че има една малка разлика между мен и теб. Аз поне не си цапам ръцете с кръв. Аре да кажи, какво млъкна? Точно толкова време имах да убия. Сега и другите са ще дадат. Честито. Не се подслушва и не го следят. Имаш право да го изключиш само един път. Кога? Като легнеш между цветята. Окей. Нямам намерение да го правя скоро. Това нещо като звънне, зарязваш всичко. Искам да си нон-стоп на линия. Ясно ли? Друго? Ще сменяме сим-картата през 2 седмици. Старата я изфърляш. Влизай! Къде сте и яките пичове? Косо, Маре, седи бързичко, бата, че нямаме време. Ще вършим после. Са. Само че ето предстои сериозна сделка, искам да сте концентрирани, защото напоследък се дъниме много. Клиентите са турци. Гарантират ни, че са точни, искат да купуват от материал. Срещата е за утре, така че трябва всички да сте на линия внимателно до вечер. Не знам, тия резаните мене много ме изнервят. Казвам ти, в кой век живееш? Та. Ще се пробваме един път с тях. Ако всичко мине както трябва, ще работим редовно. Дали са турци, китайци, японци, не ни интересува. Ясно ли? Войводо. Кои участваме? Всички. Къде? Марто, питай някое друго въпросче. Косъм, разясни на Мартин за въпросите. Дай така с тия въпроси, защото Джаро много мрази любопитни. Да, бе, усетих се. Кам, ти си знаеш. Ясно ме, коса. Нали, разбираш, че тук всичко се разбира в последния момент. Тако, превенция. Аз ще го пусна. Се остава същия. Ако се наложи, звъниш. И това е телефона, който са дали. Остава с Мартин. Търсят ли го? Не. Не знам какво е правил в Драгоман. Обаче видях как са го нарисували. Чудно. Много добре.
Абе, дай му някой лев и не ме занимайте с глупости, шматки. Не знам как стана, изгубил съм представа за времето. Предупредих преди три дни за вечерите с Андрея. За какво говорихме? А, за камерите. Слушай, братле, камерата в днешно време не е лукс. Камерата е необходимост. Особено за хора с нашата професия. Но ги разбираш, бе. Разбирам ги, защото ми е висшото. Да, бе. Абе, момче, аз съм висшиста. Трябваше да сме точно, това е всичко. Съжалявам. Сега, просто бъди красива и ни дръж будни, окей? Висшист съм. Е, наполовина. На втората година им теглих една майна на... И знаеш ли къде ще си монтираме на камера? Не. На оная си работа. И с тая палата сервитьорка ще направя порно филм. Извиняй, отивам да пусне на вода. Как така в колата? Не иска от тях да те върне на хотел? Ще можеш ли ми направиш ония коктейл с розето? Стефче на бара, бе, сладък. Само ти може да го направиш. Не, нямам какво ми правиш, Марто. Ева, ще си довършим там. Не знам как стана, заклещи си. Съни, миличка, един букет имаше да избереш, а? Един букет. Не, няма време да се връщаме вкъщи. Имам един чифт от среща в клуба пред Риана. Чули, тръгвай. Ей, сега идвам. Добре, ще си взема една пура. Чупи си.
видя ли колко съм бърза? Браво! Размина се с Сани. Ама така е като висиш толкова в туалетната. Ей. Мислиш, че те интересува. Объркала си се. Какво направи, бе, брате? Аза. Скапах се, човек. А кмета на общината уговоря ли? Естествено. Малко сте навлезнали в разкопките, но мисля, че най-голям проблем. Тази седмица ви одобряваме проектите и другата почвате да строите. Така обичам да се работи. Добър избор. Хавана. Три дни с Хавиер Бардем в Рим. Фантазия. Той е страхотен. Боже, какъв мъж. Ролята ми беше малка, но снимките бяха уникални. Имах собствена каравана. А вие говорите ли си двамата? Скъпа, след края на снимките, Хавиер ни събра и казва, тръгвайте с мен. Цяла нощ на обикаляне. Той не беше ли женен? Ма какво значи женен за такъв мъж? Той е на всички. И се разхождаме в Рим. Стигаме до фонтана Ди Треви. Да, очевидно. И Хавиер казва, кой скача с мен? Е, не скочихме, но беше невероятно. От време на време организирам разни неща. Не, кой знае какво. Иначе обожавам да танцувам. Професионално? Ами, нещо такова. Правила съм хореографията на една театрална постановка. А като бях малка, много обичах да ходя за сцената и да гледам артистите. Та ме намерих след финала на Жизел. Случайно да си мисля да отвориш твоя собствена школа? Не, но сега, като ми казваш... Скъпа, в този град няма едно свясно място, където някой да може да се танцува. Знам, обиколила съм повечето. Ело, продавам ви идеята. Купуваш едно голямо място и се не да го направя на зала за танци. Знаете ли колко хора ще ви доведа, ако ме поканите на откриването? Доведи и Хавиер. А, Джаро? Какво мислиш? Мещам ще е за Хавиер. Мога да бъда полезен, ако... Плюс това имам нещо предвид. Знам, ще видим. Вечерта беше страхотна. Благодаря ти.
Най-обикновена вечер с двама лицемери. За мен беше вечерта, в която ти се съгласи да изпълниш една моя мечта. Това е мечта. Това си залата за танци. Май не си разбрала нещо. Какво става? Сега първо беше козметичния салон. След това беше пиар агенция. След това беше не знам какво. Мисли ли мислиш, че ще вземе и това хоби на сериозно? Нали знаеш, че това е нещо, което наистина много искам? Искаш, да. Искаш. Не можеш да имаш всичко, което поискаш. Така е остран светът. Виж, обещавам ти изобщо да не те занимавам. Ще си движа залата абсолютно сама. Това ще си е моят бизнес. Или ако искаш, може да сме нещо като съдружници. Съжалявам. Не правя съдружие в бизнес, от който нищо не разбирам. Чук-чук. А секса? Лукса не ти отива. Какво носиш? Най-добрият приятел на Джаро. Знае всичките му тайни. Тефтерът му. Имена, дати, всичко. Има много да четеш. Так му подготвя сделка. Впечатлен съм. Каква сделка? Ще продавам афети на едни турци. Днес от 6 часа. Всичко наред ли е по сделката с турците? Да, всичко е точно. Точно. Не знам защо се сещам за историята с колата. Това беше грешка. Грешка е да нападнеш Русия гол през зимата. Вашето беше тъпотие. Сега съм изпипал нещата. Място, хора, всичко минава през мене. Искам този път Мартин да е плътно до тебе. Да е дясната ти ръка. За какво ми е Мартин? За какво решиш? Виж, нека аз да контролирам тази сделка. Сега, аматьори точно в момента не ми трябва. Искам да го видиш под напрежение. Силни страни, слабости, да сме сигурни, че не трябва. Що ти е толкова важно? Ще го взема. Косове, я нареди по една линия, се поосвежи малко. В колата е, бе, брат. Стига. Тук ли сме всички? Да. Къде е Мартин? Не знам. Търси го да идва моментално. Аз за някакъв мизерник слад и натръгваме с двете коли. Турците колко са? Петима. Трябва да изпипаме всичко. Ще има още поръчки, това не че ще има недоволни всичко. Иво, не му отговаря телефона, то тапанар. Не ме интересува, търси го до половин час, трябва да е тук. Какво правим? Отивам при Джаро. Марто, и още нещо. Последно. Казвай. Не искам да ходиш на тази среща. Какво да им кажа? Че ме страх ли? Виж, сега няма да има арести. Но ще снимаме абсолютно всичко. А влезеш ли веднъж в системата, няма изтригане. И какво? Ми, просто ми е рано да се набиваш на очи. Абе, Бастун, няма ти се обяснявам. Кажи в района ли или не. Да, спешно.
Не, бе, пича, аз ми си добре, обаче новия ще го закъса, ако до половин час не дойде. Иво го търси, представи си какво ще му се случи. Дела тук, Миличка. До къде стигнахте? Стоката е готова, момчетата са готови. Браво. Друго има ли? Мартин. Какво за него? Изчезна. Как така изчезна? Не знам. Сигурно си взял болничен. Никой не го е виждал. Телефонът, дето му го дах, също изключен. Може да не е нашия човек. За какво? Не знам, издирвате от 2 часа. Никой не ми се обаждам. Виж... Хайде оти виж, да ми се трябва да се взема. Ако турците ни харесат, трябва да дигнем производството. Ще направим още една лаборатория. Обаче, ако тръгнем да изнасяме, искам качеството да е друго. Ако цената е друга и качеството ще е друго. Беше закъснял още малко, ще да ти е за последно. Да, и на мен ми е много забавно, съм кучкар. Сън ми каза да и проми ушите. Сън ми те занимава с това. Ти нормален ли си, бе? Аре, махай го този пес и отива отзад, при другите. Аз какво ти казах на тебе за този телефона? Изпуснах го, докато коних кучето. Сега ще видя да не се е счупил. Иво! Това да преговорим нещата. Тук ще е това куче, ме спаси. Можеш да й благодариш? Сериозно, защо го направи? Не се лъска, имам си причина. Каква? Обичам да ми дължат услуга. Това е. Нищо не ти дължа. Просто съм еквит. Турците са някаква нова група от Измир. Опитват се да организират канал. Изглеждаш кофти. Искаш ли кафе? Да. И без това никога няма да се наспя. Продължавай, слушам те. Срещата ще стане точно тук. В изоставен склад. На зеленчуковата борса с Латина. В 7 часа до тогава камерите трябва да са поставени. Някакъв шанс да се усетят и да изметят склада? Никакъв. Освен ако не подозират, че ги следим. Пък и трябва да извадят по-добра техника от нашите. И що да не извадят? Да не са туземци? Извинявай, дай нататък. Аз използвам хора от друг отдел. Те не знаят целта на акцията. В момента инсталират видеокамерите. Също е паркиран на 100 метра от склада. Няма как да го забележат, защото не го очакват. Това са новите немски камери с предаватели. С тях ще им видим и мислите. Ще сложим 4, за да покрием максимално добре мястото. Ще използваме свръхчувствителни, насочени микрофони. Дори и нощенци да си говорят, пак ще ги чуем. Браво, Попов! Този път имаме истински случай с истински престъпници.
На една крачка сме от Джаро. Ако всичко мине добре, ще му разбием системата. Искам и баретите там. Какво? Идеален момент да си лъснем имиджа. Тук съм абсолютно против. Това няма никаква полза. И защо реши така? Защо вечно трябва да се разтакаваме? Даде, даде, ма нали трябва да заработи, за да имаме железни доказателства срещу Джаро. Затова записваме каквото записваме и преди да свършим сме вътре. Абе, помислиш си, издумкаме възможността. Няма какво да мисля. Баретите и точка! После викам и журналистите. Аз, Мартин, Здравко и Кукта сме в едната кола, вие сте зад нас. Влизаме както обикновено. Мартин, ти се залепиш за мен и не се отделяш. Все едно сме на меден месец, ясно? Ясно. Хайде, пичо. Ако това мине както трябва, до вечера ще почерпна. От депутатското. Казай бързо. Не искам да се мяркаш в склада. Има заповед за арести. Не се приснявай, всичко наред. Лекарите са добри. Появиш ли се там и изгаряш? Ще ти се обадя другата седмица. Ръм, че, с кой говориш? Чичо ми ще му оперират простатата. Хайде. Преди да ви кажа най-важното. Искам да напълните това. С кой бе, Попов? С телефоните си, бе, Тодоров. С телефоните си. Действайте. По-бързо! Така. Снимаме акцията и след това влизат баретите. До 5 минути да сте по колите. Къде са тия барети, че нещо ми се губят? Ще ни чакат там. Славов иска бал с маски. Да му го даде. Знаеш, че върху 90% от доларите в щатите има следи от бело. По вестниците го пише. Имат още да поработят, докато ни стигнат, а? Здравко, пара да си го оставиш това за после, а? Маршрутка сме тук. Някой друг знае ли за това? Не, само ние. Бретите чакат сигнал. Мамичката ви мръсна. Какво става, бе?
Връщам се обратно. Носите ли парата? Не вио. Ай, вие търпаме сме да се. Свелика ража лет месен. Сварва към ден, лош мерен да ещерам ще. Казва да не бързаш толкова. Пита защо са сменили мястото на срещата. От съображения за сигурност. Окей. Иска да пробва стоката. Много ясно. Ало. Добре. Мараба, аркадаш. Дене. Çok güzel. Okey. İska da работи с вас. Ево. Приключи.
Съберите като напрецакаха ни. И не от турците не знаеха мястото до последно. Момчетата също ли знаеха място? Не ли така? Ченгета се бяха разположили там, това не става за 5 минути. Някой им е казал предварително. И кого става? Аз и ти? Точно така. Тефтера. Някой ми е ровил в тефтера. Някой от нашите. Джаром човек в екипа ти. Някой от твоите е картица и цъка SMS-и на Иво. Няма страшно. Аз съм вече мъртвец, ти ми викаш няма страшно. Спокойно. За теб знам само аз, никой друг. Да. И за сделката знаеш само ти. Обещавам ти. Ще го разкрия. По-добре го направи преди те да ме разкрият.